I'm back on a quest for sourdough, and this time I'm standing in Sofia, the capital of Bulgaria, and I'm here to discover the traditions and some stories about sourdough. First, we're going to Zemun, about an hour to the southwest of Sofia, to meet with an ethnographer, Tsvetana Manova. She has been working for decades on studying the folklore and traditions of Bulgaria, and she will help us discover the bread traditions of this land. Българинът има една изключително ценна поговорка и тя гласи: никой не е по-голям от хляба. Българинът има много обичаи, свързани с хляба, които се правят на нивата. Например, той оре с така се казва в България, рало, което се води от два вола. И преди да започне да оре, той дава по едно малко хлебче на всеки вол, обръща ги към слънцето и казва: слънце, моля те, помогни да се роди много жито. Обаче в началото на 20 век вече идва индустриализацията. Във втората половина на 20 век вече никой не приготвяше хляба сам. Във втората половина на 20 век всеки купуваше своя хляб от магазина. Наше време е достигнала една много хубава следа от традицията и тя е по отношение на обредните хлябове. Тоест, за семейните празници какви хлябове се месят, за трудовите празници какви хлябове се месят, за календарните празници какви хлябове се месят, това е живо до известна степен, макар че не напълно, и в наши дни. One of these rituals happens during St. George's Day, which is a very important religious festivity which happens at the end of April. We were invited to the village of Rudarsti to see all the preparations for this ritual. It all starts with dew, collected at dawn before the sun comes up. After collecting the dew, I am invited to assist to the ritual on how they are going to turn that dew into a sourdough. Самата руса, събрана, се прави точно на Гергьовден. Рано сутринта преди изгрев слънце. Русата има по-специфично действие. Тази руса, събрана по Гергьовден, събира едни бактерии, които спомагат за замесването и образуването на квасеца. След като го направиме това цялото брашно, го усвоиме с русата, то трябва да застане на стайна температура и да се покрие с една кърпа, се покрива и то удвоява обема си. Сега момите да изпеят песни във връзка с замесването на хляба, защото хляба много по-хубаво се замесва и много по-хубаво втасва, като се пеят песни. А сега по този повод с квасец сме замесили, за да го видите какво всъщност сме направили. И сега ще разчупиме питката и... Thank you. You see that the sourdough has developed a nice fermentation power. The flavors are very subtle. There is some sweetness because the recipe contains also sweetness. It's very fragrant. I have hints of apricot. I can guarantee you that it's worth the trip to come to Bulgaria and taste this fantastic bread made with this amazing sourdough. Thank you very much for showing me this and sharing this whole ritual in order to obtain fantastic products and a great sourdough. Thank you very much. From the ritual of St. George, we also learned the great importance of sourdough in Bulgarian traditions. And in some mountain communities, they still pass the sourdough from mother to daughter. I was invited to prepare a special bread for this passing of sourdough tradition in the town of Mogilica.
close to the border with Greece. Ще приготвяме традиционен родопски хляб. Прави се задължително с бяло брашно. Той е като луксозен вид продукт и се пази само за специални случаи. A big bowl. Да. I will do the mixing. Да. Ами жените по онова време са пекли хляб само един път в седмицата. И затова са толкова големи тези нощви, така наречени съдове, в които се замесват по 10-12 хляба да има за цялата седмица да се хранят. Okay. Сега, може би обръщаш внимание, че този съд, в който месим тестото, е нов. Нов е, защото след като приключим с месенето и присъствате на тази традиция за връщането на младоженката в бащиния дом, седмица след сватбата, майката трябва да подари един такъв съд и една такава софра наречена, маса, и малко от кваса да предаде на своята дъщеря, така че тя да продължи да се грижи за своето семейство, така както майката го е правила. The Rodophian bread carries several symbols made with salted dough on top, to wish the newlywed couple a plentiful and happy life together. So some traditions around bread and bread making are still alive in this beautiful country. Now, we came to Bulgaria also to collect a sourdough for the library from the bakery of Alexandra Varina, in the little ski town of Bansko, surrounded by magnificent mountains. Значи, моята закваска, Карал, е от преди 4 години. И кое ме подбутна да се занимавам с заквасени хлябове, това е една много лична история в моето семейство. Ама за да не изпадаме в много подробности, свързана е с сина ми, с мене, и то по такива неприятни времена на болести. Но и затова решихме, че трябва цялото семейство да се храниме здравословно, и така естествено започнахме да обмисляме как тук в нашото малко градче да има една такава семейна пекарна. What is the name of the sourdough? Това е най-високото стъпало в закваската ми. И затова реших, че тя трябва да се казва вихрен. Вихрен? Да. And what is вихрен? Вихрен е върха в Банско, който е най-висок, тук в Пирин. Той е 2945 метра. You tell me how you made the sourdough? Първата, която съм направила, е от вода и брашно. И любов. Следващите оставям си една майчица, която поддържам постоянно, и от нея всеки път изваждам едни такива дечица, които слагам в вече заквасването на хляба. Oh, this is your present from me for you. Yes. Here you are. Thank you. We're very happy to have this one. So we will take care of it in the sourdough library. Thank you very much. Our last stop before heading back to Belgium and the sourdough library was to the shop of Bogdan Bogdanov in Sofia. He is recognized as one of the top artisan bakers in Bulgaria, and his bread and sourdoughs are based on the health and well-being trends. My dream is to make all of this bread with biodynamic flour. I think that this is the best way to make bread, and the second, my most important dream is to use flour that is milled to the water mill.
хора, които 40 години са изследвали начина на хранене на французите. И едно от най-удивителните неща, до което те са стигнали, че когато са сложили в разтвор от концентрация на дрождеви клетки, раковите клетки, взети от човешки организъм, са се развили като реактивно, т.е. много бързо. Т.е. аз разбрах, че когато хляба се прави по истински начин с чисти суровини, той е лекарство. Той не може да предизвика алергия или нещо друго. И тогава моя баща беше болен от рак и аз си дадох сметка, че моята задача трябва да бъде това нещо да го развия, да го върна на хората, защото то беше изчезнало и да го правя всеки ден. After talking bread for some time, the time finally came to meet the stars of the show, the sourdoughs. Bogdan keeps 3 different types, which I'm very curious to taste. 15 years Yeah. that you keep on feeding it. Yeah. Okay. Can I taste it? Yeah. Не. Oh, it's very creamy. What if you oh. This one, it reminds me a bit of yogurt with some honey inside thing. But it's a very nice one. We see it's nice, bubbly, it's alive, it's active. So this is the wheat flour and this was the This is einkorn. einkorn you said. Okay, so it's more stiff. Yeah. You add less water or it's because it's whole wheat? No, this is 100% water, this is 60%. It's very different. Yeah. Indeed. In this one we have more earthy, it's more acidic, it's a bit more like more towards vinegar. It's not vinegar, but there is like heavier touches and the tang. This is the rye bread. This is the rye. Rye, yeah. Yeah, that's clearly like bam, huh? Much more. Often people think that sourdough is sourdough. Yeah. But with the 3 sourdoughs that you show me here, they are completely different. When you taste them, they are different. When you smell, they are different. When you see them being active, probably the yeast, the fermentation power is also different. Yes. Yeah. Completely different. Completely different. I'm glad you agree. So this is the moment to taste yours. Oh, very fresh. The smell of raisins, I have the impression, a little bit like raisin. The acidity is there. If you come to Sofia, this is definitely a bread people should come and try. Congratulations with the result. You can be very proud of what you do here. And I hope that it can continue for many, many years and that you inspire lots of young bakers to start baking and build on the story of our ancestors. Thank you very much. We leave Bulgaria full of stories and memories, but definitely having found living proof that the future of bread lies in its past.